Добро утро и в минутите след 9. Сега малко коледен дух между панелките. Отиваме на живо при Румен Бахов, който ще ни срещне с един ентусиаст и решили да преобразят междублоковото си пространство в столичния квартал Люлин. Там е много известно място. Да, ще следите, ако сте гледали преди това. И други серии от там. Как се подготвят за празниците в блока, който стана известен от предишни репортажи и посещения на Румен Бахов, като люлинското бижу. Румен, добро утро. Добро утро, Ади и Вики. Здравейте. Да, наистина отново сме пред фасадата на блок 226 в Люлин, по-известен като люлинското бижу и далеч зад пределите на родината. Но сега искам да ви покажа как пред фасадата на блок 226, повтарям, люлинското бижу, всъщност хората са подготвили и коледна украса. Добро утро на семейство Георгиеви. Здравейте! Здравейте! Вие сте достатъчно известни, няма да ви представям повече. Вие сте инициаторите на това блока да изглежда уникално. Сега, нека да насоча вашето внимание, уважаеми дами и господа, към това вече пораснало джудже. Здравейте! Здравейте! Което прави компания на дядо Коледа. Дядо Коледа, точно така. А дядо Коледа е изработен от госпожа Георгиева. Госпожо Георгиева, застанете, моля ви, от друга страна на дядо Коледа, за да обясним как дядо Коледа се появи в градинката пред фасадата на люлинското бижу. Основно с мерак манекен, направен с донапрен малко по-дебел и ушит костюм. И много мерак. А господин Георгиев, моля ви, вие и вие, уважаемо джудже, да седнете в шейната, за да... Дали двамата вие бихте могли да се съберете в шейната? Тя ще не издържи, разбира се. Да видим дали шейната ще издържи. Господин Георгиев, домоуправител на блок на вход... Да, на вход в блок 226 и джуджето, за да... Ето, чудесно изглеждате. Господин Георгиев, шейната ви издържа. Определено ще не издържи, направена е здраво и с тази цел да се снимат деца, родители, баби, дядовци. И ако намери Мелени, е готова да тръгва да обиколка да раздават подаръци. Точно така. Хората от люлинското бижу любезно търсят спомоществователи, които да им осигурят поне един здрав, прав Елен, който да тегли шената. Много хора ли идват тук да се снимат? Непрекъснато, постоянно, особено на децата ни е много кеф. Моя внук всека вечер вика, мамо, да не снимаш, да не снимаш. Господин Георгиев, плазовете на шейната са много любопитни, защото всъщност те представляват стилизиран надпис ЧНГ, популярен по нашите географски ширини. Точно така, те са изработени, проекта изцяло на съпругата ми и с тази абревиатура, честита нова година. Нали, тази символика сме използвали, всичко останало изработено от нас с дървен материал, закупен от магазините. Това е. Без да уточняваме търговски марки. Да. Госпожо Георгиева, чувала на дядо Коледа е пълен с подаръци, убеден. Чака. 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 Уважаеми зрители, чакат ви пред блок 226. Но, моля ви, госпожо Георгиева, да отстъпим малко назад. Тук наистина съм впечатлен. Забележете. Борче, елхичка, всъщност е превърнато в джученце. Джученце. Трябва да си създаваме настроение и нека всъщност да разбереме, че не само Коледа, всеки ден е празник, стига нашия свят да не започва от входната ни врата навътре. Всичко това е за нас и това, което правиме, ние му се радваме. Така, аз на всички обаче да обясня, че от съображение за сигурност вечер, шапките на джудженцата се прибират на топ. Не. Остават. Не се прибират. Нищо не се прибират. Нищо не се прибира. Уважаеми зрители, то почти не е за вярване. Някои биха казали, че е пълен абсурд. Но всичко това тук стои, защото господин домоуправителя, вече сме показвали, е осигурил охрана, видеонаблюдение, а люлинското бижу е много строго охранявано люлинско бижу. Я ще помоля оператора Севдалин Шелигаров да се приближи, защото и аз искам господин Георгиев да си направи една снимка за спомен с дядо Коледа, а после и в шината. Разбира се. Тези снимки са безплатни. Ето, аз ще застана от тази страна на дядо Коледа. Оп, щях да падна. Симпатичният старец. А след което и аз да се кача в шейната. Оп, момент. Така. Само достатъчно здрава е шейната. Ето така. Човек може да прекара цял ден тук. Госпожо Георгиева, докато размишлява какво да напише в писмото си до дядо Коледа. Сега, искам да използвам възможността. Уважаеми зрители на сутрешния блок на Нова, нека всички от вас, които вече са украсили фасадите пред своите жилищни блокове, къщи или каквито и да е жилища, или имат намерение да превърнат толкова красиви предколедни пространства, всичко това, което е пред техните домове, да ни пишат, да ни се обаждат, за да можем да отидем и на тях, на гости. А това беше
както се казва, началото на предколедната ни класация за най-красиво украсено фасадно или предблоково пространство. Добре дошли сте пред блок 226 в Люлин. Шейната ви очаква. Чувал на дядо Коледа е пълен с подаръци. И защо какво повече му трябва на човек? Румен Баков, Румене, благодарим ти. Наистина призив за всички да заснемат украсата си. Може да не е точно такава. Може да е по-обрана, може да е вътре в стаите, може да не е пред целия блок. Всякакъв вид украса, свързана с празниците, за да може да я споделим и да я покажем на всички останали, да ни стане малко по-красиво. Както може и да не ви е хрумвало до сега да украсите така, но вече да искате и вие да украсите заради това, което видяхте преди малко. Нали? По примера.